Хай, тук ранчета. Нов влог в моя канал. Не може да бъде. Не ме гледайте с коледната пижама съм. Много я обичам и затова спя с нея. Така. Отивам в Милано да си посрещна рождения ден. Аз съм бил в Милано 2 пъти. Сега отивам буквално за един ден с моята приятелка Мартинка. Полета ни е рано сутринта. 6:50 мисля, че. Да. И отиваме в Милано. Ще хапнем, ще се сходим, ще се наснимаме. Резервирал съм си и ресторанта на Dolce Gabbana. Там ще празнувам моя рожден ден. Реално ще празнувам на 28 май. Рождения ден ми е на 29 май, но както и да е. Ще празнувам малко по-рано. Нищо. Сега ще ви покажа какви дрехи ще взема. И директно ще се включа утре в летището. Така, ще пътувам с раница. Тази ми е на Карл и ми е подарък. Много я обичам. Ще си взема и очилата на Плейн. Предното ми ходене в Милано също бях с тях и сега пак ще отида с тях. Много ги обичам. Така, смятам да се пръскам с Coco Chanel. Този парфюм си го взех от Виена и помежду другото е страхотен и е много дълготраен. Определено си заслужават парите. Ето ми и балоните за снимки. Ставам на цели 26. Черни са, разбира се. 100 см и вижте къде са произведени. В Италия, където аз ще ходя. От Jules Fashion ми изпратиха ето това боди, цялото в камъни и смятам, че с балоните много ще се вършат. Това ми е тоалета за рождения ми ден. Нищо, че го посрещам по-рано. Ще съм с ето тези черни дънки. Те са ми от Shein, 20 лива. И смятам, че ще се вържа с това. За още снимки в Милано ще си взема и ето тази чаша на Карл. Много е хубава и цялата в камъни. Ще нося черните дънки предимно, защото си отиват на всичко и нещата от Jacquemus ще ми се вържат. Сега ще ви ги покажа. Jacquemus ми е една от новите любими марки. Това е една обикновена тяхна тениска. Носих я и в Дубай, но нямам снимки с нея. И това е един нов свичър, който си взех наскоро. Не съм го снимал никъде. Ето го и свичъра. Взех го на промоция за 300 и няколко лева. Само тук пише Jacquemus. Както казах, даже не съм го и пробвал. Мисля, че все още е с етикета. Да, дори не съм го пробвал. Даже смятам с него да пътувам и после да си сложа тениската по някое време. Все още съм избрал само 2 визи, която едната е за рождения ми ден. Трябва да си взема и още една тениска, може би, защото да има различни снимки, но след малко ще избера. Много ми е труден избор. Чакайте, че е пълно мазал вече. Сега ще ви покажа и маратонките, с които ще бъдат. Те са ми на Michael Kors. Взех се ги за Свети Валентин, подарък от мен за мен. Ето ги. Вижте какви са уникални. До онзи ден, помежду другото, онзи ден се чудих какви маратонки да бъда и бях забравил, че ги имам. Та, супер. Много са хубави. И така реших да взема една нова тениска от Кавари, която е мега намачкана, трябва да изгладя. Но е много готина. Как си я взела на промоция, ако не се лъжа, с 110 лева от 220, което е топ. Както знаете, аз обичам Кавали. Дори сме на това тук. Трябва да изгладя. Нея поне съм я пробвал, то заради това съм я нацапал. Но много готина. Ако искате да разберете какво ще се случва в Милано, останете до края на този влог. Добро утро от летището, любимото ми място. Това е единственото място, което ми липсва толкова много. На малкото летище сме, на летище 1. Чакам Мартинка да дойде и отиваме към гейта, към самолета. Да ви покажа обувките как растат. Много се готвинко. Ой. Дойде и моята приятелка Мартинка. И е с ралките. Много е сладка. Айде да ходим към гейта. Ма иначе сме готвини. Аз се обляквам малко по-официално, отколкото е нужно. Нищо топ си мило. Все едно отиваш в частния си самолет.
Така, хора, преместих се до Мартинко, защото имаше свободни места. И чакайте да ви покажа тя какво прави в самолета. И ето какво прави тя. Гримира се! За да е хубава за италианците, нали, мило? Разбира се. Ой. И Мартинка... Да видим небето, мисля. Дай да видим небето. И така, да видим небето. Чакай ми да... Много е грозно. Чакай, не можах да го фокусирам. Така, остават около 15-20 минути до кацането ни. Полета, смятам, че беше страхотен. Нямаше турбуленция, нямаше трусане. Супер! Нищо не си взех за пиене и хапване, защото ще пия и ще ям в Милано. В самолета храната е гадна. И така общо взето. И като слезем на летището, ще си хванем автобусче до Милано, защото реално самолета каца в Бергамо и има автобусче до Милано. Ще ви покажа всичко. Ето да ви покажа няколко планини. Това са италиански планини. Абе, мило, това да не са Алпите. Това са миланските планини. Слезнахме от летището и точно срещу изхода са автобусите до Милано. Сега ще вземем билет и отиваме в Милано. Така, билета струваше 12 евро. Топ! И този, който продаваше билети, викаше: купете и на вашата приятелка. Аз му казах не и той каза: мама мия! Okay. Така, най-накрая слезнахме от този автобус, хванах се. Ето я гарата в Милано. Сега ще си викнем Uber и отиваме към центъра. И така, вече сме в Uber. Много готин джип, точно като за нас, мил. Отиваме към Дуомо да ядем. Ето, пристигнахме. За трети път съм тук и се убеждавам колко много харесвам Дуомо. Сега ще го видите и вие. Само искам да кажа, че тези гълъби са навсякъде тук. Ненавиждам гълъби. Погледнете колко много. Ужас. Така, следващите кадри са от едно много хубаво ресторанче с гледка към Дуомо, но обаче няма да има звук, защото имаше музика. Така, къде е светлината? Хапнахме гадни палачинки. Всъщност не хапнахме и точно настояхме да хапнем, защото палачинките бяха меко казано ужасни. Но капучиното беше много хубаво, все пак кафе в Италия няма да е гадно. Сега отиваме малко на разходка и ще обядваме. Да. И се преоблякохме. Аз съм случила напред. Котараците намираме се в галерия Виктория Емануеле. Чакайте да ви я покажа по-хубаво. Това е едно от любимите ми места в Милано. Има всички хубави магазини. Луи Витон. Ето го Прада. Ето и Диор. Много е хубаво. Котарачета, ние седнахме да обядваме. Поръчах си паста карбонара. Thank you. Само искам да кажа, че пастата е божествена. Айде, време да посетим Луи Витон. Любимите ми куфари. Много ги искам. Така, в момента сме в магазина на Луи Витон. Харесах си парфюм даже. Да, мирише на Марбея. Да, мирише на рай. Да, сега се качваме на втория етаж. И ще ви снимам. След малко ще ви снимам и от първи етаж. Не ви снимах. Оле, майко, миличка, влюбих се. Мечтата ми. Много искам да имам ето такава чампичка. Много съм готин. Ох, винаги след
Чакайте, че съм се нацапал. Винаги след сладолед се чувствам прекрасно. Сладоледа в Италия е божествен, но нормално. Няма как да е гаден сладоледа. Хапнах с пистачо, стречетела и йогурт и отгоре с сметана, която тук се казва Пан Монтано. Да. Сега отиваме да се настаним. Навсякъде има музика и не мога да ви пускам звук, защото копирайт. Така, след като объркахме улицата и номера, най-накрая се настанихме. Сега ще ви покажа къде ще спим. Ето я кухнята, хола, въпреки че много странно тапициран. Сега ще ви покажа стаята. Като за тия пари става. И така, котарачета, настанихме си, преоблякох се, взех си балони и отивам да се снимам. И след това имаме резервация в Долче Габана. И така. It's my birthday! И така, стигнахме до Долче Габана Мартини. Мило, къде си? Мило, се хапваме ли? Да, ще пием капучино. Луксозно. И ще празнуваме рождения ти ден. Да. И така, вече сме в Долче Габана Мартини, ресторанта на Долче Габана. Много яко. Ето, дори салфетките са на Долче Габана. И така, чакаме си нещата. Поръчах си едно капучино и едно тирамису. Аз обожавам тирамису и ще ми го напишат с Happy Birthday. Ето и тирамисуто ми дойде и сещичка пожелах си пожелание. И така, вижте какви прекрасни сладки на Долче Габана, десерта, капучиното, истински лукс. Винаги се чувствам много добре на лукса. Вънала, вечно на лукса. Развалих Долче Габаната и кафенцето развалих. Нека да пробваме бисквитката на Долче Габана. Много хубаво. И сега, котарачета, ще се разходим по улицата с магазините. Ето Долче Габана, Монклер и натам има още. Ето Прада, Фенди, Порше. Да ви покажа Картие колко е готин. Много е готин Картието. Балкончето. Слънце има. Така, бяхме в Баленсиага, сега отиваме в Валентино. Майдо. Котарачета, намираме се в Мандарин Ориентал, един от най-скъпите хотели в Милано. Ще пием по едно апералче. И така, котарачета, сега да ви покажа едно Ферари. Много яко. Една G-класа. Тук мисля, че трябва да има ламбо. Да. О, много са яки. Топ лукс. Така, и вече седнахме на барон. Аперолче пием. Това е мортадела. Много вкусно. Така, леко ме хвана аперола, но беше хубав. Не отричам. Мио, какво гледаш? Гледам му съм харчила само 5028 лева за последните 2 седмици. Аз съм се стискала. Стискала? Стискала съм се направо и съм харчила колкото искам. Това ми е като... Да. Изместила съм доста. Мил, някой ден като живеем в Дубай, ще са ни джобни пари и ако си похарчил 5000 за един месец, ще те питам дали си болна. Да, Мил. Айде. Така, разхождаме се по миланските улици и обсъждаме мъже. Оказа се! Мил, кажи го ти, кажи го. Оказа се, че имаме еднакъв вкус за мъже. Мил, ти като си вземеш милиардер, ще си го делим.
и ще стане бедняк. Много бързо за това време. Да, мога за 2 седмици. Така, разходихме се, но обаче в скъпите магазини не трябва да се снима видео. Как бе? Не дава, забраняват, където ми забраниха в Ловитон. Аз снимах. Еми, ако те видят. И сега отиваме да вечеряме в пицата. Така, вечеряхме много вкусно, доспаме се, отиваме да си лягаме, взехме си френски макарони, малко ще ги пробвам. Чакайте да ви покажа катедралата нощно. Нашата денна разходка в Милано приключи. И утре се прибираме. Катедралата ден мисля, че ми харесва повече, но и нощно не е лошо. Добро утро! Пробвам френските макарони. Този с пистачето не беше лош, този с кокоса не ми харесва. Ял съм и по-гадни, но най-хубавите са в Париж. Сега се оправяме и отиваме към полета. Не си имам рожден ден. И нека да пробваме йогурт. Много хубав. Има и кремата. Много ми хареса. Много яко. Много вкусно. Малко се сматкат с кола добия. Ма не е лош, но за сега най-много ми хареса йогурт с кремчето топа. И така, ние вече пътуваме за летището. С една много хубава кола. Така, вече сме на летището. Много обичам, като съм на летище, като мина проверките, да имам магазинчета и да гледам. Задължително, когато пътувам някъде, като се прибирам, взимам кафе на майка и на тати. Сега ще им взема. На сестра ми съм обещал да взема ключодържател. За първи път да е скромно, но ще взема сега. Няма как. И за себе си не знам какво да взема. Все пак съм бърза бой. Но ще си взема нещо. Не намерих ключодържатели и сестра ми ще ме убие, но си взех сладолет. За малко да си изпуснем полета. Бяхме закъсняли 2 минути, гейта затваряше, но взех кафе за мама и взех бомбони. Да. И така, моето пътуване приключи. Вече съм си в София и сега отивам да празнувам с нашите. Бай, котеранчета и до следващия влог. Надявам се скоро.